О, Петре? Теб не мога да те срещна в класната стая, но тук те срещам. Продължавай, похвално, тренирай. Я да видя колко ти килограма си сложил. Слаба ти е мускулната група. Я вземи по-тежките дъмбели. Така, я да те видим сега. Поставяме си високи цели. Не мързелуваме. Дишай. Още можеш. Давай, хайде тук поне да се гордея с тебе, ако не мога в училище. Продължавай. Така, оставям те сега. Отивам там на лек пресата. Аз ще ти сложа тежестите, ще дойдеш и ще направиш нужните упражнения. Продължаваме, не спираме. Я ми кажи ти, колко пъти седмично тук идваш? 2 пъти задължително. Записвам те в своята програма. Понеделник и четвъртък очаквам те тук. Започваме с вертикален скрипец. Не спирай, слушай и тренирай едновременно. И достатъчно течности да взимаш. Това е много важно. Искам да ми разкажеш и за хранителния си режим. Чакам те след 5 минути, ей там, на лек пресата. Аз ще ти подготвя тежестите. Накрая завършваме с общ стретчинг.